Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Гърция удължи до 25 октомври включително срока на прилаганите временни ограничения и изисквания за влизане в страната през сухопътните, морските и въздушните си граници. Днес ще разберете и какви са новите мерки в Великобритания, а също и какво стои зад актуалните геополитически интереси на Русия и ще са намесили отново в изборите за президент на Съединените щати. За това след минути. Сега вижте други важни събития от света, които се случиха до този час. Доналд Тръмп възобнови кампанията си в щата Флорида, един от най-важните за гласовете за Белия дом. Президентът продължава да изостава от кандидата на демократите Джо Байден според проучванията. Тръмп демонстративно хвърли няколко маски в публиката. Той увери събралите се, че скоро ще има ваксини и че предстоят най-важните избори в историята на Съединените щати. Казват, че имам имунитет. Чувствам се толкова силен. Ще целуна всеки. Ще целуна мъжете и красивите жени. Ще ви дам една голяма сочна целувка. Няма нужда да съм заключен в мазето. Нямаше да го позволя. Първият света смъртен случай след повторно заразяване с коронавирус беше регистриран в Нидерландия. Става дума за 89-годишна жена, диагностицирана с рак. Първият и положителен резултат е бил през юли. В Чехия затегнаха мерките, там затварят заведения, училищата минават на дистанционно обучение. Най-голямото нарастване на новозаразени в Европа е именно в Чешката република. От утре събиранията на хора се ограничават до 6 души, алкохолът на обществени места ще бъде забранен, а маските на спирките на обществения транспорт ще бъдат задължителни. Международният комитет на Червения кръст изрази надежда за спазване на примирието в Нагорни Карабах. Организацията е готова да съдейства за предаването на талата на загиналите и за освобождаването на задържаните. Баку съобщи, че убитите мирни жители от азербайджанска страна от началото на ескалацията на конфликта са 42, а ранените 206. Армения опроверга съобщенията на Азербайджан за обстрел на територията на Джабадинския район около непризнатата република. Великобритания е една от страните, която се изправя пред втората вълна на коронавирус и въвежда нови мерки. Те се приемат със смесени чувства и от гражданите, и от специалистите. По темата сега ще говорим с Красимир Хендри, журналист в BBC. От днес за Великобритания са валидни нови мерки. Ще ни кажете ли какво включват те? Великобритания в момента се намира във втората вълна на разпространението на вируса. Дневно в страната се регистрират между 14 и 15 хиляди нови случая. Смъртните случаи са между 50 и 60 на ден. Най-засегнати в страната, знаете, в момента са северните части на Великобритания и районите около Манчестър, Лидс, Нюкасъл. Особено тежко е положението в Ливърпул, където тази седмица затварят всички барове и ресторанти. Това е мярка като част от мерките, които Борис Джонсън обяви. Новата тристепенна система за предупреждение за риска от COVID и регионален контрол, според която различните части на страната ще бъдат третирани по различен начин, ако се стигне до затварянето на съответните региони. Така да обърнем внимание на нещо друго. Лондон не е просто една голяма културна сцена. Това е международна културна сцена, където милиони туристи, хиляди артисти се срещаха. Но в момента това не е така. Ще оцелее ли тази културна индустрия, наистина една от най-големите в Европа и в света? Пандемията засегна изключително силно британския културен живот. Театрите в страната са затворени вече 7 месеца и е много малко вероятно те да отворят врати за традиционно силния сезон около Коледа. А пък дори да им бъде разрешено да посрещат зрители, правилата за социално дистанциране ще ограничат много рязко броя на местата, които ще бъдат продавани. Много театри изискват капацитет от 60-80% заетост, за да ги направят финансово жизнеспособни. Културата, която традиционно разчита във Великобритания на публично финансиране, беше добавена, за съжаление, много късно към правителственото финансиране като ключова сфера. И експертите тук посочват, че също в сегашното състояние на звукозаписната индустрия, музикантите, например, не могат да печелят достатъчно от стриминг услуги като Spotify
Дубай, например, за да изградят кариера и са зависими изключително много от концерти на живо за осигуряването си на елементарните доходи. Тук не на последно място, много искам да спомена и галериите. Повечето от тях по традиция в Великобритания са безплатни за посетители. Националните музеи в Лондон, като Британския музей, Националната галерия, Тейт, Виктория Алберт музей и Британската библиотека затвориха още на 17 март. И това, ако си спомняте, беше седмица преди Борис Джонсън да обяви национален локдаун. Те направиха това по абсолютно собствена инициатива, защото вече беше много ясно какво е положението и те по никакъв начин не искаха да рискуват ненужно с своите служители и с посетителите. Правителството след това заяви, че те могат да отново да отворят врати през юни, на изминалото лято. Повечето всъщност отвориха врати едва през август, а някои отварят едва сега, в средата на октомври. Много интересен пример искам да ви дам с Виктория Алберт Музеум, защото той е толкова голям, че социалното дистанциране там не е необходимо. Те имат 13 км галерии и коридори. Естествено, допълнителен персонал е нает за насочване на посетителите, а сградите просто светят от чистота. Разбира се, и в музеите маските са задължителни. Националните музеи получават, разбира се, финансова подкрепа от данъкоплатците, но за сравнение ще ви дам пример с Виктория Алберт музей. Това е само половината от бюджета на музея, а пък галерията Тейт покрива едва една трета от разходите си с това държавно спонсориране. Всички останали пари те трябва да съберат самостоятелно или от билети за специални изложби, или от събития, частни партита, корпоративен наем или чисто спонсорство. А по-настоящем, както знаете, нито едно от тези външни събития не е възможно да се случи. Освен това, броят на посетителите просто се срина. Две трети от посетителите на Британския музей и всички галерии обикновено в Лондон са чуждестранни туристи. Тях сега ги няма и те няма да се върнат, предполага се, с години. Посетителите от Обединеното кралство не заменят чуждестранните туристи. Хората не пътуват в градовете, особено в Лондон, или когато идват, те, разбира се, не ходят по музеи. Броят на посетителите за Виктория Алберт сега е намалял с 85% тази година. Историческите кралски дворци, благотворителната организация, която се грижи за Тауъра в Лондон и за двореца на Хенри VIII Хамптън Корт, има дефицит от 95 милиона паунда тази година заради срива на броя на посетителите. Кралската академия за изкуствата Royal Academy of Arts също нищо не получава от правителството и е напълно независима. Те вече имат огромна дупка в бюджета си и обмислят да съкратят половината от персонала си. Предполага се, че Royal Academy може би ще трябва да продаде една скулптура на Микеланджело от колекцията си, за да събере пари. Тук обаче проблема е друг, че е твърде трудно те да продават каквото и да е изкуство от правна гледна точка и по всяка вероятност това няма да стане. Правителството на Великобритания обеща 1,5 милиарда британски лири, за да подпомогне изкуствата. За съжаление, тези пари трябва да бъдат разделени между всички музеи, галерии, театри, циркове в Обединеното кралство и сумата не е достатъчна. Времената, всички знаем, са много тежки и националните институции ще оцелеят под една или друга форма. Истинската заплаха тук обаче е за малките местни музеи, галерии в градовете, пръснати из цяла Великобритания, които може и да не оцелеят. Да, наистина тежки времена за културните институции. Благодаря за вашия анализ и се пазете. Както вчера ви информирахме, държавите членки на Европейския съюз постигнаха политическо споразумение да наложат санкции на онези, които според общността са отговорни за отравянето на Алексей Навални. Това беше по предложение на Франция и Германия. Предстои да бъдат направени технически групи на съвета на Европейския съюз. По тази и други теми, свързани с присъствието на Русия на международната сцена, ще говорим сега с Марк Войджер, старши научен сътрудник в Центъра за европейски политически анализ в
Вашингтон. Той добре познава руската политика и следва хибридните войни в днешния свят. Марк, здравейте! Смятате ли, че решението за санкции ще обтегне отношенията между Европейския съюз и Русия допълнително? Знаете, германския външен министър Хайко Маас заяви вчера, че отравянето не може да остане без последствия. А Москва определи това като пропагандна атака. Здравейте, благодаря за поканата да участвам в вашето предаване. Да, действително, проблемът е тежък, както от гледна точка на Европейския съюз, така и от гледна точка на Русия. Тъй като Навални беше и все още е един от най-разпознаваемите лидери на опозицията в Русия. И той е, може би, единственият, който би могъл да обедини в момента вътрешната несистемна опозиция. Това добре се разбира в Кремъл. И отравянето му беше един дързък акт, но и също така и силен сигнал във вътрешно-политически план. Тъй като той е много добре известен в Европа, този акт не можеше да не остане без отговор. И безспорно Европейския съюз предприема правилни стъпки в посока налагане на допълнителни санкции. Тук въпросът, разбира се, е до каква степен икономическите интереси на Германия, които са значителни в Русия, ще наделят над общия европейски консенсус във връзка с поддържането и защита на човешките права в Русия. Да, това е любопитен въпрос. Също се твърди вчера в резолюцията на лидерите, трябва да увеличим подкрепата за руското гражданско общество и защита на правата човека и да продължим да изграждаме мостове между нашите народи. Това прозвуча на срещата на Европейския съвет. Как ще се приеме и това от Москва? Това е абсолютно вярно. Разбира се, помощта за руското гражданско общество е помощ за самата Русия, която е хваната в капана на кремълската хибридна война. Хибридната война е насочена, разбира се, основно срещу Запада, НАТО, Европейския съюз и Съединените щати, но и срещу народите на Русия, населението на Русия, така че подпомагайки демократичните процеси там, с цел промяна към една демократизация на режима или на самата политическа система, надеждата на западните лидери е, че това ще доведе до позитивни резултати. За съжаление, конспиративните теории, които преобладават в мисленето на Кремъл, а именно, че подкрепата за вътрешни политически движения и протести е част от хибридната война на Запада, както го разбира Москва, срещу самата Русия, ще доведе до обтягане на отношенията между двете сили. Това е аксиома. Знам, Русия е в момента основен геополитически играч и в други две горещи теми. Протестите в Беларус от една страна и конфликтът в Нагорни Карабах. Какви са интересите на Москва по тях и може ли да изиграе някаква градивна роля? Интересът на Москва както в Беларус, така и в ситуацията с Нагорни Карабах, а така също и в цялото постсъветско пространство, бившите съветски републики, както те ги определят, или близкото задграничие, са налагането на така наречената хибридна хегемония. Именно политическа ситуация, в която външно-политическите решения на съответните страни, независими страни към момента, се доминират от руското виждане за тяхната ориентация, както към НАТО, спрямо НАТО и Европейски съюз, така и в план на вътрешно-политическо развитие, към демократизация. В този смисъл, в Беларус ситуацията е сложна. Идеалният вариант за Русия до 2014 година беше ситуацията, в която те имаше местен, така да се каже, сатрап в лицето на Лукашенко. Но след хибридната агресия на Москва спрямо Украина, Лукашенко започна да варира и да се опита да играе с Запада. Това доведе до напрежение. В момента имаме ситуация, при която Русия не може открито да се намеси, тъй като протестното движение придоби много големи мащаби. Протестни движения от такъв размер винаги са били проблем както за Русия, така и за Съветския съюз през изминалите десетилетия на страната война.
Така че целта в случая е по някакъв начин да се даде подкрепа на Лукашенко, за да не, да не рухне той изведнъж на дойде на власт прозападни сили внезапно, а също времено протестното движение да бъде инфилтрирано и разделено. Затова и Беларус е наводнен от московски политтехнолози. Разбира се, за тях могат да дойдат и зелени, малките зелени човечета, в случай, че политическият влияние се окаже недостатъчно. Имаше и много спекулации през изминалите години, дори до това лято, че Москва може би планира някакъв вид анексия или с силови военни методи.